Няма. Хайде. Мале! Айде, му чака очите. Ай! Много бягаш, бе! Много бягаш. Бе, човек, изпочекай ми за ръцете! Ау! Пръска ма в газ! Знам. Айде. Дай ще видиш на газ, я. Знаеш колко е тука малко, да нямам белезо с гарания. Оле! Иде пред. Какво? Ръцки. А? Пируда! С мен. Ох, не, служила. Няма служила. Как? Пак ли ги сърдаш, бе? Аз пък ще снимам твой. Айде, че дръжките ти такова са. Дръжките ли са? Да, дръжките. Много ясно, аз се радвам. С дръжката, бързо, аз ще го платя, айде. Дръжката. Хвана ли, айде. Да, чакай, да не съм хванала. Айде, че да снимам. Аз продължавам да снимам. Дипче? Да. Не са пъти от поя, върти си нормално, все едно обикновен пой. Да, бе! Не се едно е, все едно се издържа. Тя се радва прекалено. Не, бе. Тя се радва пойки. Не си прави. Дръж ги здраво. Ти пък като някой живот. Да не мога попариш, ей. Ти преди да забравяш. Да ще правя така на един кон и да видите да ме гледа много. Аре, бе, направи го, бе. Айде, че ги унищожиш, като не съм отдал пак, бе. Трябва да ти правим нови. Ще правим. Какво ще правим? Снимай хабли, стил и... Кой? Аха, нали, аз мисля друго. Ма ще е дълъг, няма да е 20 см. Добре. Ще е няколко 2 часа така някъде, към 2 часа. Айде, готова. Как да ги изгъстя? Не така, да бъде Ти да забележи си, мани, ти дръж си апарата и си бе снимки, дай. Ау! Мой човек цялото се отпърлих! Браво. Няма косъм се беше по мен! А човек може да вършиш още 2 снимки. Имаш пак? Само да е хърчу Ти да отгоре. гледаш ли си? Ага. Много е, нали? Виж кой е?